26. 26. Сред природата. Сред природата. Виждаш ли кулата там? Виждаш ли колата там? Виждаш ли върха там? Виждаш ли върхът там? Виждаш ли селото там? Виждаш ли селото там? Виждаш ли реката там? Виждаш ли реката там? Виждаш ли моста там? Виждаш ли моста там? Виждаш ли езерото там? Виждаш ли езерото там? Птичката ей там ми харесва. Птичката ей там ми харесва. Дървото ей там ми харесва. Дървото ей там ми харесва. Скалата тук ми харесва. Скалата тук ми харесва. Паркът ей там ми харесва. Паркът ей там ми харесва. Градината ей там ми харесва. Градината ей там ми харесва. Цветето тук ми харесва. Цветето тук ми харесва. Според мен това е хубаво. Според мен това е хубаво. Според мен това е интересно. Според мен това е интересно. Според мен това е прекрасно. Според мен това е прекрасно. Според мен това е грозно. Според мен това е грозно. Според мен това е скучно. Според мен това е скучно. Според мен това е ужасно. Според мен това е ужасно.